Какво ще се случи 14 януари в следващия епизод на турския сериал Его, излъчващ се всеки делник от 21:30. По BTV Story. Тахир иска да помогне в търсенето на Беркай. Зафер предлага на Есин да я почерпи. Тунджай отива в полицията, но комисарят му казва, че щом майка му го е взела, няма какво да се направи. Шукран упреква мъжа си, че не става нито за баща, нито за дядо. Полицията уведомява Тунджай, че са намерили местонахождението на Нихан. След като разбира, че са намерили детето, Ерхан иска да говори с Сибел. Тунджай намира Нихан и Беркай и вдига скандал. Елиф му казва да излезе. Тя ще говори с Нихан. Ерхан настоява с Сибел да се оженят. Тя мълчи и той знае, че Елиф й е казала нещо. Сибел го лъже, че просто не иска да се омъжва за него. Ерхан иска да знае истината, но Сибел му казва, че ще му даде още 3 милиона, за да я остави на мира. Ерхан се обижда и й казва, че 3 милиона са малко, за да я изтърпи някой. Елиф казва на Нихан, че Тунджай може да осигури по-добър живот на Беркай. Певицата се страхува, че Кораслан няма да й позволи да вижда сина си, но Елиф я уверява, че ще бъде до сина си винаги. Тунджай взема сина си и го заключва в колата. Нихан го моли да не й го отнема. Тунджай казва на Елиф да се качва в колата. Тя заявява, че ако не отключи колата, няма да я види повече. Елиф връща Беркай на Нихан и казва на Тунджай, че няма да се омъжи за такъв като него. Елиф настоява Тунджай да позволява на Нихан да вижда сина си винаги, да плати лечението й и да й намери дом. Сибел се прибира и вижда, че Ерхан си събира багажа. Той я напуска, защото тя не е искрена с него. Мислейки, че вече няма бъдеще с Ерхан, Сибел взема много важно решение за живота си. Тя ще легне на операционната маса и ще забрави завинаги за възможността да стане майка. Ерхан се среща с Елиф, за да разбере истината. Елиф му признава, че детето й е от него. Моли го да се съберат. Всъщност, само си го представя, Елиф не му признава истината и го кара да пита Сибел. Бегюм се съмнява в истинската причина Тунджай да бърза с развода.